Днес ще ви покажа още един модел на най-любимия ви продукт от абсолютно цялата ни гама. Красивата и луксозна бродирана кувертюра. Тя е с размер 250 на 260 и е подходяща за двойно легло, голяма спалня или диван. Украсена е с ръчно шита бродерия, която придава истинска уникалност на стаята, в която е поставена. Със същата ръчна бродерия са обшити и двете калъвки за възглавници. Те са с размер 60 на 80. Всичко в комплекта е изработено от 100% фин памук, като от едната страна той е подобен на рипсано кадифе, а от другата е изключително мек рамфорс. Кувертюрите се предлагат с различни видове бродерия и разнообразие от цветове. За поръчки може да ни пишете на Viber в коментарите или да поръчате директно на нашия сайт orienthome.org. А ако искате да видите как изглеждат върху легло някои от другите бродерии и цветове, пишете ми в коментарите.